ръчичките, докато го зареждам. Я си сериозно сега. Айде, ще трябваш. Всичко е техника. По-добре не се учи на тази техника. Сега Силно изтегляш назад и пускаш рязко. Сега малко ме почини ръката само да се отпусне малко, че трябва да го изпусна. Рязко пускане задължително. това ли е с огъня? Да. С огън? Вижда ли се? Ами вижда се пистолета. Сега обаче гранци много здраво са. По-цели го. По-добре е стрел. Почти осмица. Става дума на ръба на осмицата и седмицата на 2 часа. Само за какво става въпрос? Само като перни в ръката. Хареса ли ти? Но. Огъня видя ли го? Естествено. Защото това може да си запалят очите. Не ги питам тогава за какво става.